Смяна трансмисионно масло, автоматична скоростна кутия на Citroen C4 2010 година. AL4. Модел 4 степена скоростна кутия. Развивам първо пробката, после втората пробка, изцеждам маслото, връщам тази пробка. Работа с помпа за пълнене на трансмисионно масло, автоматични скоростни кутии HBM. Ако новото трансмисионно масло ни е различен цвят от това, което ни е в контейнера, издиваме. Тук е червено, не е червено, прозрачно към златисто. Издиваме маслото от контейнера и с обезмастител парцал избърсваме хубаво отвътре. Напълваме новото трансмисионно масло в контейнера. Изкарваме маслото, трансмисионното, което е останало от предишната смяна. Допускаме тук въздух. Слагаме горе в кутията. Докато не направим, докато не качим маслото до пробка ниво. До пробка ниво пълним. После палим и готово. Така. Налягането през този мъркуч за въздух от компресора. Тук сме отпуснали малко кранчето, но не до край, за да не е много високо налягането. Ето манометъра на колко е. PSI на около 15-20 PSI. Минава по тръбата. След като сме напълнили масло, преди да запалим двигателя, после запалваме двигателя, допълваме масло и отново затваряме пробката, после запалваме двигателя, пускаме на директна скорост, започваме да въртим колелата. Алгоритъмът ни на работа е следния. Първо, преди да сме запалили двигателя, пълним масло, докато започне да изтича. Като натискаме във вътрешната пробка. Тази е развита, натискаме във вътрешната пробка. Когато започне да изтича масло на по-широка струя, запалваме двигателя. Сложили сме в пробката външната, запалваме двигателя. След като поработи малко, вдигаме отново колата, сваляме тази пробка, допълваме, докато отново започне да изтича. Слагаме пробката, запалваме, стартираме двигателя, минаваме през директна предавка и през задна предавка да поработи и после допълваме отново за трети път маслото и после стягаме пробката. Използваме налягането от помпата, за да си върнем останалото масло в тубичката. Тук от това кранче, от което пускаме въздуха, трябва внимателно да се отпуска, за да не е много силно налягането. И тук на дръжката трябва да се сложи тази скоба, за да може да пуска налягането навътре. И тук това кранче сме отворили, за да може налягането да стига накрая до мъркучето и да ни връща маслото в тубичката. Като тук важното е това кранче да е умерено отворено на налягане, защото тук има защитен клапан. Ако вдигне налягане над определени барове, се задейства и започва да изпуска налягане от тук. Така че това може да ни е ориентир. Ако се задейства този клапан, да намалим потока на въздуха от мъркуча от компресора, за да не вдига прекалено голямо налягане. След като приключим работа, отпускаме тук щипката, която е на дръжката, да не стои под напрежение. Спираме този клапан и спираме клапана на мъркучето.